Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 26 септември 2022 година, ще ви разкажа след традиционните си въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте неонацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители: ще гласувате ли на предстоящите избори за партии и политици, които категорично декларират, че са привърженици на евроатлантическите ценности и НАТО? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да споделите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям сержант Алексей Богатирев. Украинските националисти предприеха опит за пробив на укрепения район на руските въоръжени сили. Проявявайки мъжество и героизъм, отделението под ръководството на сержант Алексей Богатирев стремително се придвижи в направлението на противника, за да предизвика огън върху себе си и по този начин да даде възможност на войските да изнесат ранените от бойното поле. Сержант Богатирев заедно със своите подчинени унищожи 12 националисти, а също така извади от строя бронетранспортера на бойците. Какво се случи по фронтовете на Украина на 26 септември? Повече от 120 военнослужащи от въоръжени сили на Украина са убити и ранени в резултат на удара на въоръжени сили на Руската федерация в района Сенково и Червени Оскол, Харковска област. Въоръжените сили на Украина обстреляха ваканционното селище Вална в непосредствена близост до АЕЦ Запорожие и Енергодар. Въздушно-космическите сили на Руската федерация унищожиха до 100 бойци с удари по пунктовете на дислокация на чуждестранния легион и части на националните формирования в окупирания от Украина Светогорск. Има сведения, че украински части са влезли в Шандриголово, което е на 5 км от Друбишево, което пък е контролирано от съюзническите сили. Боен самолет на руските въздушно-космически сили свали украински Су-24 в Селидово, Донецката народна република. Въоръжените сили на Руската федерация атакуваха 10-та планинско-штурмова бригада на въоръжени сили на Украина по време на командно съвещание в района на Часов Яр, унищожавайки 25 военнослужащи и ранявайки повече от 40. Руските войски унищожиха до 50 военни артилерийски бригади на въоръжени сили на Украина в Очаково, както и повече от 2000 снаряда с високоточен удар в Краматорск. Мощен удар с безпилотни летателни апарати беше нанесен и по склад с боеприпаси край Одеса. Руската противовъздушна отбрана свали 13 безпилотни летателни апарати на въоръжени сили на Украина, а също така унищожи 19 снаряда за Хаймарс и Олха. 4 взрива са прогърмели след обед в Херсон, убит е гражданин. Според сводката на генералния щаб на въоръжени сили на Украина, въоръжени сили на Руската федерация провеждат штурмови действия в районите на населените места Спорное, Соледар, Майорск, Артемовск, Подгородное, Виемка, Кордюмовка, Зайцево, Новомихайловка, Първомайское, Каменка, Победа и Павловка. Руските войски нанесоха 5 ракетни и 12 въздушни удара, извършиха повече от 83 атаки по обекти на територията на Украина. Руската армия използва най-малко 4 дрона за удари по украински цели. Въоръжени сили на Руската федерация продължават активно да провеждат въздушно разузнаване с помощта на безпилотни летателни апарати. През деня в Луганската народна република от украинските части са обстрелвани Рубежное, Мостки и Старобелск. Какво се случва в Донецката народна република? През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника е изстрелял 354 броя боеприпаси по кварталите на 10 населени места на републиката. В резултат на обстрела са ранени 5 цивилни, пострадали са 9 жилищни постройки и 7 обекта на гражданската инфраструктура. Въоръжени сили на Украина продължават да обстрелват Красни Диман, артилерийски снаряди поразиха хранителен магазин и автомобил, убивайки цивилни граждани. От началото на денонощието украинските националисти обстреляха Донецк, Макеевка, Голмовски, Горловка, Зайцево, Пантелеймоновка и Минералное. Успешно се развива настъплението на руските части в Солидар, Бахмут и Зайцево. От интересното, страните от Европейския съюз се борят да постигнат споразумение за таван на цената на руския петрол и е вероятно да забавят сделката по този въпрос, докато не бъде договорен по-широк пакет от санкции. Подобни решения изискват единодушно одобрение, а Кипър и Унгария са против. Преди неформалната среща на лидерите на Европейския съюз в Прага на 6 октомври може да бъде сключено предварително споразумение по този въпрос. Това е информацията, с която разполагаме към този момент за случилото се през 26 септември 2022 година по фронтовете на Украина. Пожелавам на българския народ много мъдрост, мирно небе и мирна земя.